защото аз вярвам, че сега е време всяка дух да се движи в това събрание. А ние да бъдем благословени от Него. И който стоиш надолу там, може би ти имаш твоята голяма нужда. Сега кажи на Господа. Господ знае, Той е тук. Кажи му твоята нужда. Знай, че сега, когато брата се моли за нас, аз просто почувствах едно докосване, едно силно присъствие. И аз вярвам, че това присъствие пада надолу, то отива към галерията, то се връща обратно и ние приемаме едно помазание. Ние приемаме едно благословение, ние приемаме изцеление на телата си. Господи, благодарим Ти. О, благодарим Ти този час сега. Благодарим Ти, Господи. Алелуя. И сега нека ние, пасторите, да положим ръце върху брата, да се молим за него. Бог да го благослови, той се моли още повече. Алелуя. Брата, нека ние тук да издигнем ръцете си и да се молим за всички наши брати и сестри долу. Всеки един да приема от него Божието помазание. Да приемат всички. И когато си тръгнем от тук, просто да си тръгнем щастливи в Христа Исуса. Благословени в Христа Исуса. Да, Господи, ние благославяме нашите сестри и братя. Ние благославяме нашите сестри и братя. Ние се молим за всеки един в това събрание. Халелуя. Ево, може да вземеш микрофона, моли се за цялото събрание. Ора сърце. Халелуя, Господи. Халелуя. Халелуя. Свидетел е това място. И стигаме сега да се скъртели, защото знаем, Боже, че от Тебе има всяко благословение, Господи, за това. Боже, аз благославям всеки, който е на това място, Боже, с пълнотата на всяки дух, с дух на мъдрост и откровение, Господи, за да може да разбера тайните на царството, за да може дълбоки мисли да се разкрият, Господи, за това изрели късната църквата си България. Искаме тази църква да бъде една силна, мощна църква, която почне една да не мога да я пиле. Една църква, която да има ключовете на царството, да може да отключи. Една врата благовестие, която никой не може да Кръвта на Исус. Нищо извън делото на духа ти не може да се случи и може да пренесе полза върху тази нация. Затова, Боже, ние извикваме Твоето благословение, благослови България, благослови българския народ. Върни го от невинните ни, Господи, върни го от миналото пророкство, Господи. Поклонение към мъртви, Господи, го върни към живия Бог. Молим се, Ти си този, който... В името на Исуса, Господи. В името на Исуса, Господи. О, кендела. Заповядам всички болести да излязат. О, кендела е пили се, Ресай, Господи.